Така, значи той се казва Мартин. Ама това къде Да. Значи... Скоро ще на 13. Да. Значи 16 октомври. Да. Скейдаре. Значи... Окей, значи се познаваме от първи клас. Ходили сме на море 4 години. Приятели. И да, преди бяхме най-добър приятели. Беше най-добър приятел. Имаш две кучета. Да, една се казва Ая, поне така мисля. Да, така помня. Имам лош спомен с едно куче, тяхно, старо. Да. Телефона му е Nokia. Да? Мисля, не съм сигурна. Да. Значи, брат ми е на Пекан, той е Пекан. Казва се Дани. Да, цялото ми име на сестра. На брат му е Дани. Да, скайпа му е Мартурак. Няма го казвам. Дай сега. Живее, като стигаш там към паметника, в една къща става. Не съм казвала, как не. Те предвиждал Оксан. Сега е скъса, мисля. Не помня хора така. Добре, Мартин, ако се обиждаш. Те... Високи чак. Да, все високо. Скажи да му подбива с скейборд. За. Издал съм го. Ей, хората ще помислят. Да, не е заплатайте. Преди като бях малките, то няма значение толкова. Да, не знам дали съм в 20, но... Приятели, да. Но искам да сме приятели както преди. По-добре. Опа. И да. Колко жестоко си нагледала. Да. Добре те. Да,